Уважаеми колеги, може би сте виждали в нашия YouTube канал много видеа за различни зарядни устройства. Тук ще ви покажем едно ново наше творение на фирма ВК Конверт, което е доста по-различно от всичко, което сте виждали, в смисъл функционално, а и по някои параметри, които са голямо предимство спрямо останалите зарядни устройства. Това е една станция за групово зареждане на 12 волтови акумулатори, но различни по капацитет, с различна степен на зареденост, която има и едни така много функционални дръжки, където се намотават кабелите, когато не се ползват. Но това е най-маловажното, за което можем да говорим. Станцията е 80 амперова, 2 по 40, и в случая ние експериментираме с едни захвърлени акумулатори, които са от камиони, докарани от Европа. Акумулатори стояли с години по складовете. Виждате и това наше зарядно, което съчетава в себе си всички до сега възможни, които сме правили, което е от 5 до 35 ампера за 12-24 волта и може да зарежда от 0. Благодарение на него успяхме да вдигнем тези акумулатори, така да се каже, от гроба, защото почти всичките бяха на 0, чиста 0. Успяхме да ги отлепим, да ги позаредим първоначално и ще ви покажа в приложението. Един от тях даже достигна 97% здраве. Тоест, напълно като нов акумулатор. Ето този първия се прояви най-добре, но и всички останали минаха 50%, някои са за 80-70%. Така че тези 4 мъртъвци бяха съживени първоначално в реанимацията от това зарядно устройство, Акутоник Универсал, той затова е универсал, и след това преминахме на групов заряд с тази зарядна станция. Тя е предназначена именно за хора, които професионално се занимават с поддържане, заряд и възстановяване дори на акумулатори. Ето сега са включени в двете групи, казах, те са 2 по 40 ампера, самостоятелни, 8 канална е станцията, са включени тези два и тези два канала, които са от лявата и дясната страна, за да може, така да се каже, да се натоварят пълноценно. Включваме към мрежата и започва зарядът веднага. Ето виждате, напрежението се вдига до определена стойност, зададена според режима на заряд, който също се избира. Ето сега ще ви изброя и основните предимства. И токът, виждате, 29 ампера, 0. Токът се мени в зависимост от степента на зареденост на батерията. Сега, да не влизаме в технически подробности, а да ви обясня основните предимства. Първо, тези 8 канала, всеки от тях има самостоятелно избиране на режима на заряд. Трите режима са N, G и S, което е нормален, десулфатизиращ и продължителен изравнителен заряд. Всичките заряди са и реверсивни, т.е. тока в края на заряда е реверсивен. Какво е предимството на тази зарядна станция? Първото и основно предимство, че всичко протича автоматично. Ето виждате как мигат лампите, зарежда, разрежда, какво ли не прави, прехвърля ток от едната батерия в друга и всичкото това става без намеса на оператора. Просто оператора идва, включва батериите, щрака мрежата и отива да си гледа работата. В този режим батерията може да остане включена, батериите могат да останат включени неограничено дълго време, защото всеки канал има самостоятелна система за следене състоянието на батерията. Когато тя се зареди, започва така наречения изравнителен десулфатизиращ през цялото време заряд, благодарение на реверсивния ток, който изравнителен заряд позволява, така да се каже, в дълбочина да проникне заряда. Какво е характерното обаче?
Различните батерии, казахме, може да се зареждат с различен капацитет дори или различна степен на зареденост. Приоритетно основният, най-голям ток отива към батерията, която е най-разредена. Тук колежката ми подсказва, ето виж. Батерията, която е най-разредена, основният ток от тези 40 ампера отива към нея. Когато тя достигне до дефинирана степен на зареденост, примерно 80%, тока започва да се преразпределя между останалите батерии след тези 80%. И тогава започва, така да се каже, и интересното. Защото интересното е, че тези батерии започват да се зареждат и да се изравняват с реверсивен ток. Този реверсивен ток се дължи именно на факта, че заредената веднъж батерия до 80% е вдигнала напрежението. Ето виждате, напрежението се вдига до 15, до 16 волта, в зависимост от режима. Когато тя е достигнала там, заряда и се прекратява, но тя все още държи своя висок потенциал. В същия момент се отпушва транзисторът, който командва съответния канал, към друга, по-гладна батерия. И токът, потенциала, който е натрупан в току-що заредената батерия, се прехвърля към по-гладната батерия. Тоест, освен от мрежата, към нея тече един ток, който е от вече заредената батерия. Този ток се явява обратен на зарядния ток, който е текал до момента към заредената батерия и протича така наречения реверсивен ток. Този обратен ток прави въпросната десулфатизация, той е импулсен, кратък и благодарение на него електролита, така да се каже, се разбърква, гъстотата му се изравнява при повърхността на плочите, не се образува така наречения газов облак, т.е. тъкмо водорода е тръгнал да се дисоциира, водата да се отделя и да излиза и да се получава газоотделяне, кипене, загряване на батерията и ние му дръпваме килимчето и всъщност се получава рекомбинация и водорода отново се свързва с кислорода и се получава молекулата вода. Този режим на реверсивен ток е изключително полезен, защото няма загряване, няма газоотделяне, тези батерии не са мръднали по температура 1 градус да са се променили. И още едно предимство. Ако вземем тия 4 батерии, вземем едно 80 амперово зарядно устройство и ги включим 4-те батерии последователно, обаче всяка една, първо включим първата, после включим втората на 80 амперово зарядно устройство, после третата, после четвъртата, за да ги докараме до това състояние, до което са сега заредени, ще ни трябва, айде да не е 4 пъти, но поне 2,5-3 пъти повече време и работа, за да ги заредим, отколкото ако са включени, както в случая, в едно зарядно устройство, т.е. тая зарядна станция многопостова. Защо? Много просто. Когато една батерия се зареди до 80%, тя не желае, тя не приема ток. Може и да искаме да я зареждаме, но тя вече е достигнала дефинирана зареденост и тока намалява. Така наречения закон за амперчасовете, колкото ще вземе толкова ампера, колкото амперчаса ни достигат. Но останалата енергия в случая отива в другата батерия, която е гладничка и не е заредена. И по такъв начин се използва оптимално токоизправителя, т.е. енергията се преразпределя между батериите и най-вече използвате оптимално вашето време, защото не го губите да приключвате една, друга, втора, трета, четвърта до 8 батерии, а всичките сте ги включили веднъж и си гледате работата или си пиете ракията, а пък те си се зареждат равномерно. Има един тънък момент дори. Батерията не се притиска от мощния токоизправител, дига и напрежение с големия ток, което не е много добре за нея, а с това равномерно разпределяне между останалите батерии, тя, така да се каже,
леко си се дозарежда в този граничен горния режим, когато тя е заредена на 80%, зареждане с голям ток не е много полезно. По този начин се избягва презареждане, избягва се загряване, избягва се, повишава се КПД на цялата система, пести се време и се използва пълноценно зарядното устройство. Затова тази зарядна станция има голямо предимство. Пести време, създава реверсивен ток, прави десулфатизация активна, без да е нужно да се отделя в топлина и да се губи енергия от разряд. А енергията от разряда отива от една в друга батерия. Нещо, което няма да го срещнете навсякъде, да не кажа, че го няма по света тук така. Така че тази зарядна станция не струва колкото 4 или 8 тук изправителя отделни, а върши работа, струва по-ефтино, разбира се, а върши работата на 8 мощни зарядни устройства. Такива ги правим ние. Надявам се да ви е харесало. Колежката ми се подсмихва.